Арт 35 и днеска снимаме в Friendmaster. И както знаете, този сервер е private, може да участвате само с кандидатури. То няма да се както скоро и ще видим. Не знам, малко ние да оцеляваме, после може да отворим и кандидатури. Да. Къде копаем? Не знам. Аз тук малко копах. Доста. Това сега. Абе, не ми трябва лесно. Ай. Ай само. Обаче аз нататък ще копам, ти напред копай. Ти колко точки имаш? Какво? Колко точки имаш? Точно е 12. Ай през 4 блока да копаем. Я чай съм. Чай само тук да обера това код и да правя малко. Виж на кое ниво сме. Еми, много слушай. Дай да слезем още надолу, бе. На 11 да слезем. Ние набирахме 11 човек. На 8 ниво нали сме? Чай, да система. Еми, айде да слезем на 6. Айде да копаме на 5. Айде. Ти, аз тук копам, ти копаш е тук. На 5, ето тук копаш. Не бе, аз там копах, айде, къде? Сега на кое ниво сме? Еми, 5. Чакай сега, виж, спри. Сега така копаем, 4 блока. Тук има 4, тук копаеш. Аз тук копая, еми. Тук копаеш. Я че съм. Направо малко то човек. На мен не светло, ама не знам какво ми не беше така. Човек, навали ми тук малко, не съм случайно. Чакай. Ама от фрапс иначе много тихо чувам някой. Не знам дали ме чуват сега по-силно. Хора, тези, които са прелетели до тук, ако се питат какво правим, търсим диаманти. Да. Значи аз ще поговоря малко за кандидатурите. Сигурно ако някой иска кандидатура да прави, значи възрастово ограничение мисля да има, защото искам някакви опита тук на 10 години. Макс до 13-14. Айде до 12, защото да. Значи, ако пуснем кандидатури да има, поне ще е до 14, защото поне ще е до 12, защото ако направя до 13-14 няма да има много голямо желание. Аз само Ще кажа тук нищо не намерям. Копа от доста време нищо не намерям. Не намерих. Аз ще копам напред. Намери ли диаманти, бе? Не бе, то няма диаманти. Аз нищо не намерих. Дай на друга страна. И то аз копам сума право. Ако правиш, о, аз чудех къстък. Копая. Ай, сколко е лични? Дай сейчас. Така. Айде поне един диамант да е човек. Бах ти късмета има. Ти как ме чуваш в момента? Добре. Видял. На видеята се чувам някакво много тихо, бе. Ако си ми гледал Егларса, някакво много тихо се чувам. Не знам. Аз чувам добре. Ама в клипа ми не знам кое ще стане. Сигурно никой няма да чуе, че. Аз трябва да викам начин. Щупим се кирката. Той имаш крафтинг сервис да направим тук печка. Крафтинг имам всъщност. Направих и крафтинг чайса. Имаш ли аер на себе да го спечем?
Еми, нищо не ме каза сега. Тая кирка ще ми се щупи на 19 хита. Еми, трябва ни само айрон. Намери нещо айрон, че тук. Тук няма дърс всъщност. Чай, дай да го скопа. О, не! Яко много. Абе, никаква пещера, поне да има тук. Поне малко айрон. Ей, човек, знал къде да намерим айрон. Това? Знал къде да търсим диаманти или айрон. Чао. Точно да търсим. Во? Той е равин. Един равин има. Ще да отидем там да търсим. Къде има, бе? Там дето спамваме, близо е то. Айде да учим. Не. Аре. Чай, аз трябва да хапам. О, Кой е с ръката утре? Я ти вземе демич. Да те пънчи на малко. Буст. Уф, това че са. Чай, Айде да отидем равнина там да вземем нещо. добре, ма трябва да излезем пещерата. И да, то близо, не? Близо е. Обаче аз май трябва да се направя кирка, защото ми е на 6 дюрабилити там. И човек затваря вратите след себе си, защото да не влезе нещо, което да гръмне. Алчи, които не зареждат. Добре. Ай, Чакай малко, чакай, че им са такова. Добре, пак съм тук, защото нещо в рапс. аз как умря? Уау! Оле! Трябва да видиш моя клип, какво стана. Чакай, че... Така лаги, бе. Добре, че ми гръмаха тук, Рокс. Да вземам още малко ще. Оле. Какво стана от бронята, човек? Пак ли е? Хей, час. Уф. То аз един път, когато отивах там, оцелях, когато нямах интернет. О, всичко е тук, всичко е тук. Супер. Добре. Аз един път нямах интернет и оцелях, нали? Така, симпо. И намерих диаманти. И... Когато изкопах диамантите, какво да видя? Лава. И после режим. Ти къде отиде, човек? Човек. Гледам тук някакви неща. Бах, топи скелетите, човек. Ай, тръгваме ли? Чакай малко. Къде? Ох. Аре, тръгвам. Ти зомби правиш някакъв Харлем Шейк. Аре, бе, бах, ти има как ме бият. Ох. Аз просто ги ръскам. Минавам се покрай тях. Абе, да не съм подминал това. Майншафт. То не е Майнкрафт. Правим. Равин, бе. О, не! Не искам скелет, само скелет. Тук има някаква Остави при пещера. тях. Това? Не остави при тях. Дали каза ръшкаме, и аз ръшкам. Човек, върни се назад. Тук ние сме минали това. Равина. Където е Равин сега? Виж там някъде. Като минаваш за това. Като тръгваш там, дето спаваме. То някъде там беше. Аз го... След пъти го видях някъде. Сега не може да го намеря. За кипа. Ага. Ихи. Аз отдържа по дървета като някакъв Тарзан тук. Тарзан. О, леко. Аз си къде координати. Абе,
Само скелетни, ай зомби, добре, ама Хайде бе. скелетни. Той ще му би. Аз съм рип. Два скелета. Половин сърце. Аз съм рип. Къде си бе? Не знам, аз се избърг. Тотално. Ама аз знам координати. Добре, само малко са регена. Ти къде си бе, човек? Аз не мога да намеря. Чувам те. Ядеш някъде? Да, и аз. А, Чакай, стой. регенах се, ай. Идо. Аз отивам към базата, не. Това е ясно там хора. О, не. Само скелетни. Само скелетни. Аз се движа по дървета. Там е най-безопасно. Аз само отком. Само не. Пахни. Всяко не съм намерил равина. Не, Руби! О, как ще да падна в равина, човек. Човек, намери го, нали? Да. Казах. Значи как ще да падна в равина. И аз са такова. Видяхте ме. Това е това. И аз ще ти кажа координатите, че е просто... Тук е пълно е тая... О, добре, че малко че има с 300 и скелет. Човек, аз не мога, мръдна е навсякъде. Къде Ето. съм отидал? 16. Ух, 16 съм къде? обаче аз съм малко в кофти положение. Аз ще мръ. Не, не, тут крипър, не! Аз трябва да отида за храна. Аз Опа. имам храна, ако те намеря, ще ти дам. Ела на координатите, аз си дам координати. Ета! Оле. Оле, човек. Мри бе. Само да не падна в рамена, че не ми са пуква още един път. Ела. Дай храна. Яш. Оле. Ба. Аре, си за мен. Ке паса, ари. Аз нямам блокчета. Сега ще ти дам чай. Аз имам стак блокчета. 2 стака, 3 стака. Ела. Ще не мога да зумна, бе. Ето. Пълен 40 там. Човек, чакай малко, аз ще рисна Майнкрафт. Що? Сега се връщам хора. Чакай си. Здравейте хора, продължавам с клипа и тук какъв това мост тук бе, човек. Аз съм долу, ти къде си? Чакай бе, там ако успея да оцеля, ако не успея съм някакъв тапанав. Просто ме. Много съм зле, тук няма как да изляза сега. Ще щупя вулкана, О, Тук има човек, двоен рабин. Оле. двоен късмет. Ече. Дори да паднеш има вода, че. Да ти се направи ли една кирка? Айрон. Какво мислиш, че искам от тебе? Добре, ще направим една айрон кирка. Гледай го това зомби. Само айрон така, ети. Къде е киката ми? Не търх ти го там. Само на чеса. Да направим една печка. Тя тук ще направим временна база. Така. Човек, на мен ми трябват много стрели, аз имам само 12. Да прави ли един чест? Да, дай тук време да се за това, да топорим как му се викаш. Ай, направих един двоен чест. Ай, един двоен чест, така. Сега. Не ще ме запали. Какво е? Къде пак ли ще умреш? Къде отиди пак бе? Ще ме запали. Не отивай без мене никъде, защото нали двамата са движим, иначе ако се изгубим пак.
човек, ето като сложих малко Ето храна. я поставих 20 айрон. Ето като сложих малко храна, може да вземеш да я купиш. Да, бе, окей. Аз имам само 9 храна, така че. Аре, си вземеш долу. Чакай, О, там има голд. там айрон, айрон. Ета, Добре, и аз да вземем блокчета. и аз така, защото няма... Аз един стак и 10 взимам. Аз вземам само стак. Той и стак ще ти стигне. Чакай, май скелет, чакай ще го целя. Къде има скелет? Ето, Няма да ме ви оттам, ама. той умря, айде. Не, ще бутна човек. Дръпни се. Окей. Тя направи мост. Защото нали в 1.9 може да се бутаме. Дай. Ще може да го целя това? Я знам, не се опитвай, ще си иска, вижте ли. Аз го целих 3 пъти, четвърти път, ай. Yes, е. Хедшот. Ух, той е как ма стресна. Аз го хедшотнах. Тук има още една пещера, човек. Ама там гледката не ми хареса. Не! Абе, човек, не, quit, не! Не, помощ бе! Не бе! Не! Атка! Малко... Беги. О! Какво стана? На него... Май му... Казаха да... Не знам. Вече бягаме. Е така. Шкаре. Не! Не бе! Стига бе! Лошо бе! Ич му. Хора, мога да кажа само, че ще бягаме, защото няма как. Видяхте аз как умря. Направо... Още трябва тук. Имам по безопасен начин. И пак. Ще да оправим всичко от тази... Да оправим всичко от този равин. Водата е много студена. Окей, имам ли стрели? Имам. Добре, свършиха. Свършиха. Още майншафт. В майншафт. Секунд се запомните тази дума в път. Още равимаш. Там ще ярам тук. Там виждам още. Там да е. Охо, голд. Тук да съберем целия айрон. Колко много. Тук още нещо ли намерих, бе? Остава тук, бе.
Така. Доста голд гледам, че има. Вярно. Добре е това. Поне за нас. Така. Нищо. Не знам той кога ще се върне. Но дано да е скоро. Събрахме доста желязо. Ако няма никакъв желязо. Не! What the hell? Не! Назад! Назад, бе! Ела тука се, ела тука. Аре, не, бе! Така. Стрели? Едно. Нищо не ми дай си едно. Да радиен малко. Според мен най-доброто в 1.9 е това, че... Дънджън! О, не! Масъка! Не! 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 Помощ! Помощ! Това е така. О, добре. Така. Не може да мълчение. Дай с друго. Не, много път. Не. Достигна, топче. Зараз сетим целия спавнер. Свършвам торчите. Нема... Не им так. Ооо! Не. Кой ще? Те. Добирам всичко. Взема и тестите. Този равен беше добра идея да дойдем тук, според мен. Събрах доста голд. Сам дето лошото е, че аз умрях. Не. Стигам толкова. Не. Нямам ли табела? Нямам. Махам се тук. Не. Давай. Аз тук. Това равин не знам. Това равин от всякъде може да се умре. Зомби се прави. Окей, вземахме се експо, се махаме тук. Хубав дънжън, няма се вършвам никакво повече. Само за родителите работи. И за XP. Не, назад. Кото. Оле, мозно. Ти крипър, няма да дойдеш, не? Няма да дойдеш, не? Тук е тук. Тук ми закрие така.
просто нямам си на идея колко яйца ще намерих. Така. И тук нищо няма. Не! Кога дойде? Хора, това е крипър на света. Казвам. Не се бийте с крипър. Защото може да се телепортира. Да ви... И вече тук снимам сега. Тук още желязо. Това е равинен сбор. Дали ще ми стигне така после? Къде ти ли бе? Хора може да участвате в този сервер само с кандидатури. Пак повтарям. Да проверим ли роди тук. Да, няма където тук не го изпразни. Скачаме и сме някакви нубове и не тери. Тук айрона го взех. Колко айрона съм събрала? 47 доста. Няма нищо тук, нали? Не, се айрон няма нищо. Стана като тук. Айрон. Скучно е без арх. Колко ли ще трябва? Колко ще държи киската? Още 110 удара. Хора, в този сервер може да играете сам с кандидатури, като влезете и имаме идея да направим, нали, всички да живеем на едно място, да не се разделяме и по този начин да направим нещо като огромно село и всеки да има къща. Може да трейдваме, да се разполагаме. Ало. Човек тук му обяснявах. Не! Не! Коса. Коса. Вижда. Малко. Коса. Паднах в равина и направо си наебах майката. Е така. Просто паднах в равина. От висок паднах. Само бих се и направо. Направо. Човек копа не мога да чупя. Може би лагва. Или има спам протект. Не знам. Не знам как го изключи. Не, аз спам протект. Аз удалечих. Не! Стига бе! Чум! Кога ще стане? И направо
Ти го ме убихте, бе. Само да си взема армора, ще щупя лицето ей. Правите тук ми големи, бе. Откъде аз открих равена, който бяха. Човек, аз направо там си щупих задника. Щупих си задника от трепане там. Къде е равина, бе? Къде отиде чуш рум, бе? Абе! Човек, я скам, бе, я скам. Ти къде се спаваш? Защото не се спаваш така на аргото? Еми, защото, не знам, защото Майнкрафт е бъгнат. Не! Не, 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 не! Не, не, той иска. Бах ти как Ай, експлодира. телепортирайте! Не мога да се телепортира, нямам лоб. Оле, добре, човек. И хора, просто вижте колко реч. Преди малко аз подмях, ако изобщо съм го записал. И да, бах ти садеския епизод. Първи епизод с Фансат. Костатка, не! Аз тях кажеш просто Стига! как помрях толкова Фансат. Добре, той човек. Тебе тази взеви крипъра ме... Падам в часовка, бах ти. Човек, направо то са Да, винни това беше душата! крипър. Надявам се да ви хареса как рейджваме. И очаквайте още епизоди, защото много сме рейджери. И да. Стига, Той бе! епизод мисля да го кача днеска е Има четвъртък. Остана пак ли умира? Оле, как умираме, чек? Как умираме малко? И да, да хора. Мисля, това е от епизода, няма нещо по-направо още. И да, цяло това е. Коса? Долу съм! Сега само трябва да се вземайте. Не, махни се от мене! Махни се от мене! Коса, къде си? Две сърца! Не! Моля те! Стиви! Но Стиви, майка ти си бъда. Някой да ми даде храна. Ние ако сме нормално, бах ти. Добре. И да. Между другото, сръбване от сръбва.pro и да. Привер съм. Друго нещо за каса имаш, че аз ще слушай и това беше. Само ще кажа на Майнкрафт. Дочи са ни види тъпите скелети. Бах то скелетите са едно дето са много гани. Само и аз това ще кажа. Не знам, защо са ги опнали така, но да. И стига, че бяха толкова силни, сега са просто непобедими. Тя стрелят като някакви букуци. Не Насрани лайнари такива. Абе, шо не зареждат чинковете, бе? И бамо майката. Защото направо на страни лайнари тук станало игра. Ча да видя вкъщи кой имаме. Айде ми са ни спанаха! Ще не види буклука ли? Не, да, искам... Хора, Добре, хора, надявам се да ви хареса просто, защото не искам още да гледат колко кречваме. И да, до следващия епизод, ако има още такъв. И да, чао. това си и от мене за този клип. Всъщност, чакай тия да ги такова. Да ги сексаме, как съм се века. Този клип, защото повече може да няма такива клипове, защото той Равин ми изкара душата, бе. И заради това може и да няма такива клипове. И до скоро.